Така. Ще прочетем един цитат от Хари Хайне, немски философ и съответно известен с своето творчество. Той казва: световната пукнатина минава през сърцето на поета. Тоест, всичко, което се случва на този свят, минава през сърцето на поета, а ако приемем, че ние сме поета, това означава, че всичко минава през нашето сърце. Тоест, всичко, което се случва в света, около нас, с всички хора около нас, минава през нашето сърце. Тоест, ние приемаме, че като творчески личности се намираме в центъра на света. Малко по-късно ще оприличим тази ситуация с мисленето на малките деца, но ще стигнем до там малко по-късно. Така, само да премина на следващото. Преподаватели по дисциплината ще бъдем моя милост, казвам се Камен Узунов. Кабинета, който обитавам в университета, е 8202. Това е 8 корпус, на втори етаж 202. Мобилният ми телефон е изписан пред вас. Съответно съм изписал и двата имейла, на които комуникирам. Първият е университетския ми имейл, той е Камен Узунов без точка, Унирусе, а вторият е Камен Узунов с точка между двете ми имена, Gmail. Упражненията ще бъдат водени от колегата Кичуков. Вие сте работили с него по форма образуване 1. Неговия кабинет се намира в 8303. Телефона, който съм ви предоставил, е вътрешния телефон в университета и съответно имейла му като член на университета, Кичуков, Унирусе.bg. Обучението по методи за творчество ще бъде реализирано на базата на система Норло. Както е казал Рене Декарт, също известен учен, философ, французин, математик: може да не съм по-умен от другите, но аз имам метод. Фактически, нещата, които ние ще коментираме, са свързани с умението на хората да използват технологии, системи, списъци, указания и така нататък, за да могат да бъдат много по-ефективни от другите хора и не на базата на своята лична гениалност, на личния си ум, а на базата на това, че ние ще приемем, че хората като нас, които се намират на това ниво и като преподаватели в университета, и като студенти в университета, и като бъдещи професионалисти, че в повечето случаи хората, които са около нас, ще бъдат на почти същото интелектуално ниво, ще притежават почти същите като нас качества. Да, ще има между нас хора, които ще бъдат по-умни от нас, ще има, които ще бъдат по-добри професионалисти, но в крайна сметка ние ще можем да оценяваме един друг и ще можем да даваме оценка на собствените си възможности, възможностите на другите хора. Тогава, оказвайки се грубо казано еднакви, какво може да ни помогне, за да решим задачите по-добре от другите хора? Ами това са знанията, които ще натрупаме, технологиите, които ще притежаваме, уменията, които ще можем да използваме и така нататък. Така че обучението ще бъде базирано на система Norlo, която е създадена и е постоянно актуализирана и обогатявана, и прилагана в обучението и практиката през последните 4 десетилетия в Русенския университет, България, като основно ефективно, креативно, иновационно мислене при обучение на студенти, съответно бакалаври и магистри, и докторанти от различни специалности. Перманентно и системно е развивана и усъвършенствана с най-новото познание за кортекса и невралната мрежа, за мисловния процес, креативността, т.е. творческото съзидание, и иновативността и изобретателството. Тя формира плеяда от таланти,
тласкайки интелекта и прогреса към достойно бъдеще. Моделира нова генерация от творчески и хуманно ориентирани ум и знания в пост-индустриалната епоха. Система Норло е система за развитието на креативно-инновационното мислене, разглеждана като една сложна метасистема, обобщаваща множество системи и субсистеми, модели и масиви, като най-съществени от холистична или от глобална цел или от синергична, т.е. на самоорганизацията и единодействието, гледна точка са три основни елемента. Това са така наречения егоцентриран хексагонален модел на личността. Съответно говорим за семантичния кръг на визуалната информация и говорим за комплексното проектиране на промишлени изделия. Т.е. това е един алгоритъм. Тези три елемента са част от системата Норло. Основна част в нашето обучение ще бъде на този етап хексагоналния модел на творческото мислене и семантичния кръг на визуалната информация, като много по-малко ще споменаваме този алгоритъм за промишлен дизайн. Той ще бъде разгледан в по-късен етап. Създател на системата е професор доктор Никола Атанасов Орлоев. В момента е пенсионер. Допреди 15-ти на години беше член на катедра промишлен дизайн. Беше нейен ръководител. Той е създател на специалност промишлен дизайн и съответно на катедра промишлен дизайн. В момента е жив и здрав. Активен е, включва се в учебния процес, но като ролята му като пенсионер го е извела вече доста настрани от университета. Така че, ако имаме възможност на по-късен етап, ще организирам среща с него за тези от вас, които желаят, или ще го поканя на някои от нашите лекции, като идеята е той да представи своите виждания по самата система и начина за обучение на студентите. Да кажем няколко интересни факта. През 2000 година Global Automotive Election Foundation, която е със седалище в Съединените щати, направи интернет гласуване, като бяха предложени доста теми, за които да се гласува, но най-важните, които ще маркирам пред вас, това са определение Ford, определение автомобил на 20 век, това е Ford Model T. Определение предприемач на 20 век, това е Henry Ford. Определение инженер на 20 век, Фердинанд Порше. Фактически Фердинанд Порше е създател на фирмата Порше, създател е на фирмата Volkswagen и на по-късен етап той и семейството му са били собственици на фирмите около Volkswagen и Porsche, съответно Volkswagen Automotive Group, собственик на марките, които са от Volkswagen, Seat, Audi, Porsche и така нататък. Менеджер на 20 век, Фердинанд Пих, внук на Фердинанд Порше и дизайнер на 20 век, Джорджето Джуджаро. Възможно е да сте го чували до сега този човек. Какво мога да кажа? Първо да... Само се извинявам, има тук едно леко навлизане на текста. Доктор Джорджето Джуджаро, изписан е доктор хонорис кауза на Русенския университет. Той е световно известен италиански автомобилен дизайнер. През 2002 година става част от залата на славата на автомобилостроението и е обявен за дизайнер на 20 век. Роден е в Гарсио, провинция Куено, Пиамонт през 1938 година. Все още е жив. Пенсионер е. Бизнеса, който той имаше преди да се пенсионира, се управлява от сина му, също с фамилията Джуджаро. Освен с автомобилен дизайн, Джуджаро е проектирал и доста така
продукти или е правил дизайн на продукти, фотоапарат Nikon, прототип за, на Apple за компютър, влакове, които включват интериор и екстериор, разработил една нова форма на паста за зъби, както офис мебели, така и също е правил дизайн на спагети за италианска фирма. Така че това е човек с, първо да кажем, че през 1996 година посети Русенския университет, беше му присъдено званието доктор хонорис кауза на Русенския университет, посети университета ни, посети катедрата, посети изложбата, която направихме в негова чест и участва в дипломирането на първия ни випуск по промишлен дизайн през далечната 1996 година. Какво можем да кажем за него? Аз няма да изпадам в подробности да чета всички модели на отделните марки, за които е работил, но виждате, че започвайки по азбучен ред, работил за Alfa Romeo, за American Motor, ASA, Aston Martin, Audi, BMW, Bugatti, Buick, като за някои от тях е разработвал модели, които са в производство, за други е правил прототипи. Така че, примерно, Ferrari е негов прототип. Тоест, прототип е Ferrari GG50 от 2005, а Ferrari Bertone от 60-та година е изпълнен. Работи за Fiat, най-известни са неговите Fiat Panda, Fiat Uno, Chroma, Punto и така нататък, като съответно е разработвал някои модели и повторно. Интересен случай е с Panda. Тези от вас, които имат някаква визуална представа за Panda от 80-та година, той разказваше, че са проектирали за да я направят много евтина и изцяло е била с плоски елементи. Това включва калници, купе, прозорци и така нататък, с идеята да я направят много евтина и да може да бъде достъпна за хората с ниски доходи. Но колко били страшно изненадани, като се оказало, че бедните хора по-ни я купуват, отколкото я купуват хората с инженерно и математическо мислене, т.е. математици, учители и съответно инженери са е купували тази кола. Работя за Ford, няколко марки, които дори аз не съм чувал. Говорим за Hyundai, Isuzu, за Ital Design, Lamborghini, Lancia, Lexus, Lotus, Maserati, Mazda, Porsche, Renault, Saab, Subaru и така нататък. Даже тук съм повторил Subaru два пъти. Виждате колко много автомобили. Интересна е историята, че фактически Джуджаро разработва дизайн на голфовете. Golf 1 и Golf 2 са по негов дизайн. Вече другите са си по дизайн на Ital Design. Интересно е да се знае, че компанията Ital Design, която в момента основен съдружник е Volkswagen Group, в миналото са имали поравно с Джуджаро съответно собственост върху това студио. В момента семейството на Джорджето Джуджаро държи малък процент от Ital Design и цялата фирма е собственост на, т.е. по-голямата част е собственост на Volkswagen Group. Да кажем няколко думи какво е дизайн. Дизайн това е съвкупност от три елемента. Техническо решение, художествено решение, ергономично решение. Основно ще бъдете подготвени в обучението си за решаване на задачи, свързани с художествените решения, но ще имате и съпътстващ учебен процес спрямо техническите решения и спрямо ергономичните решения. Няма как да направите един продукт, който да не е съобразен с примерно това, че хората ще го използват. Т.е. той трябва да бъде удобен за използване. Ако вие направите един сешоар, ако го направите много голям или много малък, ако той не е удобен да бъде взет в ръка,
съответно хората няма да го купуват. Ако този сешоар не е направен да изглежда добре, да е красив, формите му да са, как да кажа, да подсказват това, за което е предназначен, да създават някакво усещане за комфорт при използването, да създават чувство в собственика на този продукт, че той е така по-добър от другите хора, защото притежава този продукт. И не накрая, няма как да създадете продукт, който да не работи. Вие може да проектирате абсолютно всичко, но ако този продукт не работи, вие няма да може да го продадете. Затова като дизайнери трябва да сте наясно и с тази категория, свързана или наречена от нас техническо решение. Тоест, как ще работи изделието. Не е необходимо вие да го проектирате, но трябва да сте наясно, че то присъства в повечето продукти, с които ще създадем. И по този начин ще се наложи да работите с инженери, ще се наложи да работите с хора, които познават технологиите, материалите и така нататък, и ще можете да създадете вашия продукт единствено ако спазвате и почитате това триединство на техническо решение, художествено решение и ергономично решение. Да кажем няколко думи за степенито на висшето образование в България. Идеята ми е много семпла. Казвам ви тези неща, защото на по-късен етап вие ще завършите вашата бакалавърска степен, т.е. вие в момента се обучавате като бакалаври и обучението по закон е между 3 и 4 години. След това има магистърска степен, която е в рамките от 1 до 2 години и половина, в зависимост от това дали преди да запишете магистърската степен сте били обучани като бакалаври по същата дисциплина или сте обучани по друга. И третата степен е доктората. Тя е с наименование, ако бакалавър е ОКС, което означава образователна и квалификационна степен, то ОНС е образователна и научна степен доктор. Като срока на обучение за доктор е 3 години и когато завършите това обучение и преминете през процедура на изработване на докторска дисертация, вие получавате званието доктор. И това означава, че сте един от малцината, които работят в дадена област и имате специална компетентност, свързана с, да кажем, дизайна. Трите степени се предлагат от Русенския университет, като катедра промишлен дизайн обучава и по трите степени. Имаме акредитация да обучаваме бакалаври, магистри и съответно доктори, като ако трябва да кажем, че обучаваме бакалаври в рамките на около 25-30 човека, магистрите обикновено са в рамките на от 5 до, хайде по-точно от 3 до 8 човека, то обучението на доктор обикновено е в рамките на 1 до 2 човека на година, като за да запишете магистър, трябва да сте завършили квалификационната степен бакалавър. Ако искате да кандидатствате за доктор, ще трябва да имате квалификационна степен магистър, за да бъдете обучен като доктор. Съответно, за какво може да ви трябват тези неща? Ако завършите ОКС бакалавър, вие притежавате висше образование и може да работите по професията дизайнер, съответно да поемате някакви управленски постове и така нататък. Ако бъда запитан за какво би ви потребвало да завършите образователната степен магистър, това е лично по мое мнение за две цели. Ако искате да работите в държавни институции като общини, министерства, агенции, ако искате да работите като част от екип в, да кажем, някакво училище, там е задължително да имате магистърска степен. За какво би ви потребвала магистърска степен? Ами втората причина е да станете доктор. А за какво бихте могли да станете доктор? Ако проявявате интерес и желаете да се занимавате с наука или желаете да научите нещата много по да навлезете в нещата много по-навътре, да бъдете специално обучен
и съответно да притежавате това звание, което е престижно. Така че с званието доктор бихте могли да работите в университет. В момента в университет могат да бъдат назначени хора, само които минимум притежават магистърска степен, ако притежават докторска степен, могат да бъдат прети веднага, докато с магистърската степен те ще трябва да сключат временен договор, съответно да поемат ангажимент да защитят дисертация. Така че ако имате някакви планове за живота си, хубаво е да знаете какво бихте могли да учите и кой го предлага. Катедра промишлен дизайн и Русенски университет предлага такива неща. Сега накратко ще кажа няколко думи за специалност промишлен дизайн. Имате учебен план. В интерес на истината в момента работим по неговата промяна, така че нещата, които ще видите на екрана и които в последствие ще видите в презентацията, ако решите да я погледнете отново, няма да отговарят 100% на нещата, които ще се случат в бъдеще. Така че работим върху промяна на учебния план, изцяло в ваш интерес, изцяло в интерес на бизнеса, с идеята, когато завършите, да бъдете максимално полезни на себе си и съответно на фирмите, в които ще отидете да работите или фирмите, които вие ще създадете като лидери. В първи семестър знаете нещата, които сте учили, сега ще учите цветознание, формообразуване 2, рисуване 2, методи за творчество, това, което имаме, инженерна графика. Следващия семестър, теория на композицията, формообразуване 3, рисуване 3, материалознание, приложна механика. След това ще отидем в теория на композицията, моделиране и макетиране, графичен дизайн, механизми, системи и механизми в дизайна, методологически основи на конструирането, теория на възприятието, моделиране и макетиране, графичен дизайн. Ето дисциплината, която ще се видим в пети семестър, въпреки че в новия учебен план може би ще е малко по-напред. Техника на осветление, техническо проектиране, художествено и пространствено оформление, е-дизайн, тук е 2, въпреки че пише 1, пак ще бъдем заедно, графичен дизайн, съответно имахте в предходните дисциплини. Стил и символика, е-дизайн 3 и така нататък, за да достигнем до 8 семестър, където имаме, това е последния, което колегите ви учат в момента, четвърти курс, методи за творчество 2, е-дизайн 3, менеджмент на дизайната, маркетинг, аудиовизуални техники, самоподготовка за дипломиране и така нататък. Това е вашия учебен план, по който ще бъдете обучавани. С част от колегите от катедра промишлен дизайн вие вече сте се срещнали. С част от тях ще се срещнете на по-късен етап, съответно колегата Гунев, може би този семестър ще работите, започвате да работите, с следващата учебна година ще работите с колегата Конов, съответно по графичен дизайн и така нататък, ще работите и с колеги от други катедри на университета. Така че учебният ви план, такъв какъвто е в момента, е доста добър, но ние желаем да го усъвременим, съответно да направим промяна в съдържанието на някои дисциплините, да ги направим много по-интересни за вас, с цел да ви бъдат полезни и да ви помогнат за вашето развитие. Дисциплината, с която ще работим, накратко, обучението по методи за творчество цели усвояване и прилагане на голям арсенал от методи, технологии, алгоритми, правила и принципи за логическо и интуитивно мислене при анализ и синтез на нови творчески идеи и решения въз основа на развитието и усилването на самите творчески способности на всеки един от вас. Какво съдържа учебната дисциплина? Основно ще говорим за мисловен процес, главен мозък, логика, интуиция, психофизиологични основи на творчество, елементи на хексагоналния модел и типовите решаване задачи, методи, правила и принципи за синтез на идеи и решения, стратегия и тактика при търсене на решения, логически и интуитивни и евристични операции, основни качества на творческата личност, алгоритъм за самопрограмиране на личността, обзор, приложение и практика на съвременни методики, методи и средства от интуитивен тип. Дисциплината не е курс за писатели, художници, рекламисти и така нататък, а система,
за развитие на креативно-инновационното мислене. През целия курс ще използваме образите на думите, текст и на мисълта, изображенията, с цел да изясним изучаваните методи, технологии, алгоритми, правила и принципи за логическо и интуитивно мислене. Така, как ще продължи, как ще протече обучението по методи за творчество? Лекции ще бъдат по 2 часа седмично, цялата група във всеки понеделник от 12 часа, когато сме онлайн на този адрес, който сте в момента, когато сме офлайн, ще бъдем в някои от залите, които ще уточним на по-късен етап. Упражненията ще се провеждат по 2 часа седмично на подгрупа. Ще работите с колегата Кичуков, срещите ви ще бъдат в момента онлайн, той ще се свържи с вас, ще уточни как ще работите. Ще имате семестриална работа, която след приключване на лекцията аз ще споделя в групата, Facebook групата, която сме членове повечето от нас. Ако има някой от групата, който не е член на Facebook, ще общуваме по имейл, така че в началото на лекцията дадох имейла си. Сега ще само ще кажа, че ако има необходимост някой от вас, може да се свържи с мен. Съответно, бихте могли да ми се обаждате и на телефона и съответно да ми пишете на имейл. Ако някой от вас желая, бихме могли да станем приятели във Facebook, тъй като това, че сме членове на една съща Facebook група, не означава, че сме видими един за друг. Т.е. ако някой от вас желаят да споделят неща и да задават въпроси през Facebook Messenger, биха могли да ми станат приятели. Относно присъствието, аз ще правя проверки, примерно в началото на лекцията записах списъка от влезлите в началото, понякога ще правя този запис по време на лекцията, понякога в края. Проверката ще я правя единствено за поддържане на някакъв да го наречем някаква така стегнатост на учебния процес, да бъдем сигурни, че или да създаваме впечатлението, че присъствате в лекциите ми, тъй като съм напълно наясно или допускам, че някои от вас могат да си пуснат да влязат в презентацията ми и през останалото време да си играят на телефона и така нататък. Това ще бъде личен ваш избор. Аз ще правя някакви ефективни проверки. Когато нещата опрат до заверяване, възможно е да не се допитам до тези списъци, а да го направим на базата на това, което вие сте направили като ваша курсова задача. Съответно, т.е. самата заверка може да бъде по два начина, по мое усмотрение на вашата свършена работа или пък при спазване на всички правила на университетския правилник. Обикновено хората, които са несериозни, обикновено успяват да влязат в тази втора група, да им бъде заверено на базата на някакви формални правила, които университетът е задал. Останалите, които са посещават редовно лекциите ми, тези от вас, които комуникират с мен, с тези, които ме задават въпроси, нещата ще бъдат много по-лесни. И оценката ще бъде на базата на това, което ще направите по курсовата работа. Тя е текуща оценка. Курсовата ви работа е тежичка и сложна. Така че опитайте се да разберете за какво става въпрос. Обичам да се шегувам с студентите си. Сега ще ви го разкажа само като виц, но съм казвал много пъти, че едва след 15-20 години работа с студентите и с професор Лоев разбрах за какво става въпрос в дисциплината методи за творчество. Нещата не са много елементарни и то не са елементарни, защото не сте попадали на тях и никой не ви е казвал нещата по този начин, по който ще ви ги кажа аз, но нека това да не ви плаши. Ако бъдете
съсредоточени и проявявате интерес, решавате задачите, започнете да ги решавате, започнете да питате дали правилно сте ги решили, накрая резултатите ви ще бъдат много добри и отлични. Няма как да приписвате един от друг, семестриалната работа ще бъде на всички вас, но няма как да припишете един от друг. Може да гледате един от друг, може да правите подобни неща, но няма как да припишете, т.е. няма как да ни предадете една и съща курсова работа. Курсовата и работа ще бъде направена на хартия, ще бъде, имате два макета да направите, те са указани, ще ви дадем примери. Горе-долу, даже след като приключи лекцията, нека някой от вас да ме, така да ме подсети, ще ви покажа и макети, имам при себе си, като включам камерата, ще ви покажа и макети, които са предавали при мен колегите, ще ви покажа и записки, една или две, само така ще ги вземем в ръка, за да разберете обема, който имате да правите. Казвам ви го в началото, обещавам ви, когато имате някакви решения, дори да са грешни, да ви помагам, няма да ви по някакъв начин да се опитвам да се надсмея над недобре свършената ви работа. Ще бъда винаги добронамерен към нещата, които правите и искам да знаете, че моето присъствие в тези часове е единствено за това да ви науча. Аз не съм тук да ви покажа колко много неща знам, не съм тук да ви покажа колко съм ерудиран, колко съм умен и така нататък. Основната цел, която съм си поставил, нещата, които коментираме, да ги разберете, за да може на по-късен етап, в други дисциплини, в учебния ви план и дори още следващия семестър по теория на композицията и други такива дисциплини, които са свързани с специфичното ви обучение по дизайн, да ви бъда максимално полезен. И ако имате съмнение за някои от задачите, които ви поставяме, може спокойно да ми питате каква е целта на тази задача, какво ще ви помогне на по-късен етап. Ако вие не откривате и не съм ви обяснил коректно как тази задача работи. Така, преминаваме на следващия слайд. Да кажем няколко думи за това кога ще ни трябват придобитите знания, които изучаваме. Това са методи, технологии, алгоритми, правила и принципи за логическо и интуитивно мислене. Основно ще ни трябват, т.е. ще ви трябват два случая. Нова работа, нова задача. Останалото е рутина. Т.е. ако отидете в една фирма, когато започнете да работите, всички тези методи ще ви бъдат полезни в първия момент, за да се адаптирате лесно, за да разберете как работят колегите или да предложите нови неща. И когато възникне нова задача, която никога не сте решавали, никой не е решавал, нямате никаква информация, то тогава вие ще можете да използвате всички тези методи. Не е проблем да ги използвате в останалите случаи, но това в тези случаи ще бъдете принудени като творчески личности да реагирате и да използвате ума си. Всичко останало, което ще правите през живота си, е рутина. Рутината означава голямо количество знания, които имате, умения, които сте натрупали и талантите, които имате, ще ги използвате, за да бъдете успешни като хора, да израствате в иерархията, да получавате по-добри доходи, да се грижите добре за себе си и за семейството си. Семестриалната работа, показвам ви, е на външен вид. Тя в момента не се чете много добре, но ще ви я изпратя съответно на имейл. Към семестриалната работа има помощни материали, които също ще споделя с вас. Единият вариант е да ги архивирам в, може би, в ZIP формат, но не знам дали няма да се получи много голям файл. Но ако имам някакви проблеми, ще ви изпратя линк от някакво място, било то в Dropbox, било то в Google Drive, от който вие ще може да си свалите и семестриалната работа, и материалите, като в материалите присъстват доста важни систематизации, които аз ще кажа като принцип на работа, но там може да прочетете много по-подробно как се работи с тези технологии. Така че помощните материали, които ще споделя, също са много важни. Там ще имате и две таблици, като
формуляри, които са към първа и към втора задача. Така че тези неща ще ви подпомогнат максимално. Това е за главната страница. Задачите са 8. Съответно, първа задача е свързана с направата на систематизационната таблица. Втора задача е свързана с направата на сравнителна таблица. Трета задача е свързана с направата на матрици на взаимодействие между елементи. Четвърта задача е свързана с така наречената комбинаторика, уменията да комбинираме. Там имате две задачи. Първата ви задача е на базата на тези елементи, пет елемента, да създадете равнинни композиции, т.е. да използвайки тези елементи да създадете някаква картинка. И втората по-задача към четвърта е свързана с направата на 3D макет. Като пак казвам, всички задачи ще ви бъдат изяснявани и в лекционния курс, и в упражнението, което ще имате с колегата Кичуков. Пета задача е свързана с пропорционирането. Отново тук имате един малък макет, който трябва да направите. Шеста задача е свързана с... само секунда да погледна, семантика на визуални образи или така наречения семантичен кръг. Седма задача е свързана с четирите нива на диалог творец публика, аудитория. И осма задача е свързана с евристичните операции. Съответно, тук има важни указания и срока за предаване е края на семестъра. Ето това са изображенията, които са евристичните. На базата на този образ, чрез използване на евристични операции, вие ще предложите свое собствено решение в ето това празно място. Когато стигнем до изясняване на евристичните операции, аз ще ви дам примери, ще ви бъдат показани решения от предходни години и съответно ще бъдете максимално улеснени в посока да предложите своите решения. Имате 30 такива изображения, вие не сте видяли, че скрих презентацията. Така че след като решите семестриалната си работа и ми я предадете, ще получите вашата оценка. И в края на това мое изложение, в което сигурно малко ви попритесних, нека да кажем неща казани от Фридрих Ниче. Всяко нещо, което не ме убива, ме прави по-силен. Запомнете, че това е житейска истина и ще разберете, че труда, който сте вложили, на по-късен етап ще ви се плати. Искам да знаете, че ние сме съмишленици, университета, преподавателите и студенти, защото имаме обща мисия да успеем заедно. И трудностите няма да бъдат пречка. Ще трябва да се инкорпорираме, да намерите свои партньори, ментори и съответно да намерите сътрудници, с които да работите. Тази дисциплина от учебния план на специалност промишлен дизайн си поставя целта да ви завладее ума и сърцата. Поставил съм завладее ума и сърцата като бъдещи и забележете на първо място родители. По-късно ще поясня защо поставям вас като родители на първо място. Защото нещата, които ние ще коментираме тук, както се казва, са малко късни за вас лично. Но ако вие запомните нещата, които коментираме и съответно се грижите и за вашия ум, и за ума на вашите деца, ще разберете, че на по-късен етап всичко това, което сме коментирали, ще ви възнагради. На второ място като учители. Част от вас ще станат учители, било то в средни училища, висши училища или като хора, които обучават други хора на специфични неща. Така че под понятието учители разбирайте по-широк от хора, които обучават млади хора. Виждам и искам да взема ума и сърцата ви като професионалисти. На следващо място като бизнес и политически лидери и едва на последно място като дизайнери. Т.е. аз ще се стремя да
оказваме влияние върху вас, но едва на последно място или в, като последна моя грижа ще бъдете вие като дизайнери. Тоест, ако вие разберете как може да приложите всичко това, което ви говоря като родители, учители, професионалисти и лидери на това общество, то тогава дизайнерските дизайна и вашето мислене като дизайнери ще бъде напълно изяснено. Да кажем няколко типове хора на базата на ученето от грешки. Нормалните хора учат се от собствените грешки. Умните хора учат се от чуждите грешки. И идиотите не се учат от никакви грешки. Какво представлява човешкия мозък? Аз няма да изпадам в подробности. За тези от вас, които желаят да получат презентацията ми, трябва да знаете, че в края на лекцията ще споделя в Facebook страницата и тази презентация, която съм направил. Така че тук съм събрал малко информация какво представлява човешкия мозък, неща, които можем да кажем за него като орган, който ни позволява да ходим, да се храним, да мислим и така нататък. Но нека да кажем, че човешкият мозък притежава две полукълба. Лявото полукълбо е белия кон. Нека да си ги представим. Тези два коня, прегнати заедно, виждате какви са красиви, нарочно съм търсил такава картинка. Левия кон, белия, е формалната логика. Формалната логика е на репродуктивното мислене, на малка скорост, по закономерности на основното ниво, с помощта на готови набори от клишета, от визуални и мисловни образи, образи на думите и мисълта, подлежащи на възприятие и разбиране. И дясното полукълбо, това е интуицията, скоби фантазия, въображение, не шаблонно, не възпроизводимо мислене, на голяма скорост с вероятностен характер и непонятни закономерности, опиращо с асоциации и метафори, подчертан емоционален характер, свързан с отклик и реакция, не подлежащи на тълкуване и разбиране. Ако можем да представим човешкия мозък като една картинка, виждате, аз съм лявото полукълбо, логика, математика, наука, контрол и така нататък, и дясното полукълбо, съответно, свобода, креативност, свобода и така нататък. Т.е. неща, които са свързани повече с нашите чувства. Ако трябва да кажем, че лявото полукълбо се грижи за логическото ни мислене, дясното полукълбо се грижи за нашата интуиция и фантазия. И да кажем нещо много важно. Сега, понеже презентацията, когато я представях, беше предвидена за PowerPoint и този текст трябваше да се появи малко, как да кажа, по-късно, то можем да кажем, че човешкият мозък при раждането съдържа 100 милиарда неврона, който е единственият орган, това е мозъка в тялото ни, който не се развива, т.е. не израства, а започва да се разрушава. От нас зависи дали ще го запазим. Човешкият мозък е орган номер 1, а ръцете ни изпълнител номер 2. И въпросът, който се задава ето тук, защо са изчезнали неандерталците? Ами защото са мислили само за своето оцеляване и за нищо друго. Кратки сведения за главния мозък и кортекса. Ще коментираме в лекционния курс структура и функция на главния мозък. Асиметрия в мозъка, водеща ръка, водещо око, мъжки мозък, женски мозък, кортекса, мозъчните зони и центрове. Ще говорим за лявото полукълбо, формалната логика, дясното полукълбо, свързано с интуиция, взаимодействие на двете полукълба, мисловни типове в зависимост от доминацията на полукълбата, аналитичен тип, това са хората, които доминиращо е лявото полукълбо, художествен тип, това са хората, които доминиращо е дясното полукълбо, адекватен тип, това са хора, които двете полукълбо работят в синхрон и с еднаква сила, и неадекватен тип, това са хора, които
нищо не може да им помогне. Структура и етапи на развитие на невронната мрежа, свързано е повече с възрастта на човек. Говорим от 2 до 5 години до понятийно мислене, което съдържа егоцентризъм, трансдукция и синкретизъм. Това са три особености на детското мислене, които като големи хора, ако можем да прехвърлим и да използваме, на по-късен етап ще разясним всяка една от тези думички като начин на процедиране. Егоцентризмът е накратко детето поставя света около себе си, т.е. той е центъра на света. Трансдукцията е умението да приписваме качества на обекти и на предмети, които те не притежават. Накратко ще го свържа с приказките, Кунчо Лъчо каза, баба Меца каза или направи и така нататък. И синкретизъм е умението да свързваме взаимно невъзможни неща. Тоест, когато ние сме големи хора, знаем, че огън и вода грубо не могат да съществуват заедно и не го допускаме и правим всичко възможно да ги разделяме, но може да се окаже, че ако намерим начин чрез използване на синкретизма като начин на мислене, бихме могли да използваме и огъня и водата за определени положителни цели, тъй като и огъня и водата могат да бъдат и положителни герои или отрицателни герои. Така че от 2 до 5 години е първият етап в развитието на невронната мрежа. Вторият етап е до 15 години, третият етап е до 25 години и четвъртият етап е до 35 години. Де факто след 35 години вече хората, както се казва, което са направили толкова. Фактически вие в момента сте изпуснали два етапа от 2 до 5 години, нищо не можете да направите за себе си, тъй като сте по-големи от 2 до 5. Прескочили сте 15 години и вече сте в периода до 25 години. И аз ще се опитам да ви разясня какво можете да направите в този период от 25 години, в който сте вие, повечето от вас, и какво би трябвало и бихте могли да направите до 35 години, за да бъдете полезни на себе си след 35-та си година. Еволюция на умственото развитие на човека, уникалност на човека, респективно на невронната мрежа, магистрали в невронните мрежи, специфични характеристики и процеси в мозъка, памет на осъзнато и на неосъзнато ниво, мислене с образи и символи, асоциации и метафори, обработка на информацията по време на сън, ще коментирам и тази ситуация. Главен мозък, свързан с съответно мисловност, емоционалност и сетивност. Мисловност е умението да мислим, емоционалността е умението да чувстваме и сетивността е умението да възприемаме света около себе си. Препоръчената комбинация е 70-20-10. За голямо наше съжаление, в България мисловността е към някъде към 30-40 и повечето неща са в емоционалност хвърлени и много по-малко в сетивност. Тоест, караме твърде много емоция, но това не ни помага. Така че, ако вие решите да бъдете успешен човек, трябва да се стремите към 70% мисловност, т.е. когато имате проблем, трябва да го обмислите, да вкарате съвсем малко емоция и съответно да умеете да наблюдавате околния свят и то да наблюдавате околния свят не само през собствената си камбанария, а да го наблюдавате и през камбанарията на другите хора около вас. Фактически това се нарича сетивност. Когато вие наблюдавате околния свят през собствената си камбанария, това е мисловност. Ще говорим за интелект, подсъзнание, съзнание, надсъзнание. Ще говорим за синергия и синергичност, това е самоорганизацията. Ще говорим за холизъм, холистичност, глобалност, цялост. Ще говорим за мозъка като отворена нелинейна система. Ще кажем за грешките на мисловния процес. Причината, природата, характера, измененията на грешките, грешки на мозъка по Едуард де Боно, логически грешки. Да, всеки от нас мисли, че мозъкът ни не греши, но се оказва, че мозъка греши. Друго важно нещо, което ще кажем. Хората си мислим, че управляваме мозъка, но в крайна сметка се оказва, че мозъка ни управлява нас.
обучение на мозъка, метамодели на нерволингвистичното програмиране, свързано с обучение на лявото полукълбо, изграждане на мощни бързи телини в невронната мрежа, обучен и третиран мозък по Тони Бузън, мислени и ментални мисловни модели, индивидуалност и уникалност на обучението и самообучението. И не забравяйте, светът е измислен. Всичко, което е около нас, с изключение на природата и на нас самите, и живите животни, и да кажем, нещата, които са от земята, всичко останало е измислено. Това, в което е в нашия дом, всичко е измислено. Измислено е от нас и от хората преди нас. Така че ще твърдим винаги, че светът е измислен. Измислен е така, както ние сме могли по най-добрия си начин. Невронната мрежа и човешкия мозък, това е човешкия живот, разгледан в някакви периоди. Ето ги периодите до 5 години, до 15 години, до 25, до 35 и живота ни нататък, т.е. от 35-та до към 70-80 години, доколкото бихме живели. Ако ето в тази зона говорим за физическата сила на човека, виждаме как от някаква стойност започва да нараства, стига своя апогей, някъде около 35-та година, 40-та година сме най-така физически силни и след това започва да намалява. Съответно, можем да говорим за няколко периода в човешкия живот, в зависимост от класификацията. Говори се за тук се говори за детство, ранна зрялост, зрялост и късна зрялост. Друга класификация по Алфред Адлер, това е поколение Y, това е поколението до 25 години, поколение X е поколението от 20-25 до 40-45 години, прагматиците от 40-45 до 65 и традиционалистите, като всяко едно от тези поколения, независимо къде се намира, дали се намира в България, дали се намира в Европа, дали се намира в Америка, в Южна Америка, в Русия, Китай и така нататък. Всички хора на определен възраст имат определени качества. И тези качества трябва да бъдат разбирани от нас и да знаем за тях, защото дали ще работим по собствения си мозък, ще откриваме предимствата и недостатъци на всяка една възраст, която следва, или ще работим за своите деца, или ще работим с някакви клиенти, към които ще позиционираме своите продукти. Трябва да знаем, че всяка една от тези групи хора се държи по определен начин. И затова казвам, че за хората над 65 годишна възраст започват вече да се държат по определен начин, независимо какви са били в годините ето тук, в началото на собствения си живот. Следващата лекция ще коментираме как да не създаваме художници, които не умеят да рисуват. Невронната мрежа и мозъка и етапите в живота на човека. Можем ли да станем гениални? Човешкия мозък, устройство и функциониране. Функции на главния мозък, науката за човешкото его. Благодаря за вниманието. И в самата презентация са посочена литературата, която сме използвали за работата, която, т.е. за да генерирам тази презентация. Сега ще скрия презентацията и ще пусна камерата си. Видях, че някой е писал, да, някой ме е поздравил, благодаря.